Здравейте! Аз съм богинята на Земята. Казвам се Гея. Аз съм богиня майка на всичко живо на нашата планета Земя. На мое име хората са нарекли науките: география, геометрия, геодезия, геофизика и други. Горещи водни извори се наричат гейзери и геотермални извори. Аз съм велика богиня на земните недра. Аз съм Гея, дъщеря на Бог Хаос, вечен и безкрайен. Аз съм Гея, майка на Бог Уран, небе, Бог Фонд, небе и планети. Аз храня животните, растенията и хората. С сина ми Уран ние създадохме 6 титани и 6 титани, могъщи и силни, а най-малкият ни син е титан Хронос, създател и повелител на времето. Синът му е моя внук, прекрасен и могъщ върховен бог Зевс. Той сега седи на планината Олимп и с любов тогава своите другари, олимпийските богове и вас хората. Аз, богинята Гея, насърчавам хората да развиват науките и да живеят по-добре. В днешното представяне на науките ще ми помага велик магиосник. Той знае всичко и може да обясни най-удивителните и най-невероятните явления на Земята. А ти кой си? Аз съм ученик, но не обичам да уча. Скучно ми е, досадно ми е и въобще защо трябва да ходим на училище? По-забавно ми е да играя, да ритам топка и да бродя из улиците. Сега ще ви разкажа защо не ходим на училище. Ваканцията свърши. Мама пак сълзите върши, че бедата я споходи, пак на даскало ще ходя. Всички книги ще получа, нищо, че по тях не уча. Цялото тесте горкото ще прашаса под леглото. До година, до амина, книгите с парцал ще мина, за да върна чисто нови, пак за друг да са готови. Веселби и забавления, обожавам до забвение, празници сами си правим и да уча, аз забравям. Вкъщи в полумрак довтаствам и развивам аз пороци, кой ще учи те уроци? Аз домашните не пишам, след игри едвам си дишам, след активните разходки начинът спивам кротко. Теми, формули, абзаци, параграфи, сложни знаци, толкова са ми досадни, непознати, мудни, гадни. Даскала ме гледа строго, за да уча и да мога. Утре ще извика майка, за да ме постегне малко, но аз няма да се давам. След уроци пак ще бягам. Мен мързи да взема книга, такава съм се лига. Непослушен и непокорен, пък услив и неуморен. Мама вдигнала ръцете, лудостта ми е в сърцето. Няма повече да бродя, в часовете аз ще ходя. Без училището скъпо, ми е скучно и е тъпо. Ще се стрижа като пънки, ще се хваля с нови дънки, с нови яки маратонки, шоколади и бомбонки. Сам цукри за телефона, и с таблета, и с айфона. Не ме съдете строго, без училище не мога. Че защо друго? Тогава погледай и послушай, пък може и да разбереш. Да влезе наука география. Здравейте, аз съм география. Преди много векове хората си мислили, че Земята е плоска като хлебна пита и стои на гърбовете на 3 слона или 3 кита, а те стоят на гърба на гигантска костенурка, която плува в космоса. Тогава хората започнали да се съмняват, че Земята е плоска. И много пътешественици се опитали да видят края на Земята, но никой не успява. Тогава хората са започнали да се съмняват, че Земята е плоска. Първият човек, обиколил Земята със своята експедиция, е Фернандо Магелан. Те отплавали от Испания. И прекосили Атлантически, Тихи и Индийски океан. Те плавали 3 години. От 1519 до 1522 година през 16 век. Името на Магелан е наречен Магеланов пробив. Вторият пътешественик осъществи околосветското пътешествие е сър Франсис Дрейк през 1577 до 1580 година.
Небото му е наречен проток на Дрейк. Третият човек е бил великият учен Чарлз Дарвин. Той е обиколил Земята през 19 век, от 1831 до 1836 година. След тях са били мнозина други пътешественици, пътували около Земята по суша и вода. Първото космическо околосветско пътешествие по земната орбита е извършил първият света съветски космонавт Юрий Алексеевич Гагарин на 12 април 1961 година с космически кораб Съюз. Юрий Гагарин, пръв от земляните от космоса, е видял, че Земята е кълбовидна, крехка и уникална. Учените астрономи, изучаващи дълбините на Вселената, търсят такава подобна планета като нашата Земя, но все още не намират такава. Някои твърдят, че Земята е уникална и друга такава няма. И така хората разбрали, че Земята не е плоска. Тя е кълбо. Има 3 слоя. Отвън е земната кора с океаните, моретата, сушата, градовете и селата, пустините и джунглите, гори и вечни снегове. Навътре има мантия. Тя е най-големия слой. А в центъра има ядро, пълно с разтопени скали, много плътно и много тежко. Обаче, защо от повърхността на кръглата земя не се изливат моретата и океаните? Защо хората от южното полукълбо ходят надолу с главата и нагоре с краката и не падат надолу? Аз мога да обясня. Да влезе наука физика. Здравейте, аз съм физика. На мен физиката служат и ще служат най-много учени по целия свят. Аз съм главната наука на Земята, космоса, взаимодействието, силите между телата и обектите. Аз имам много дълбоки корени. Още в древността хората са наблюдавали различни явления и се замислили защо нещата стават така, а не иначе. Защо свети слънцето? Защо тече водата? Защо гори огъня? Защо телата падат надолу? Защо птиците и насекомите могат да летят? Защо нощем е тъмно, а ден е светло? Защо вали дъжд? Защо има светкавици? Защо? Аз отговарям на множество такива въпроси. Аз съм велика наука за природата. Запознайте се с един велик английски учен, Исак Нютон. Той се почуваше в градината под чудо ядено дърво. Постепенно той задрепал. Изведнъж една ябълка пада точно на главата му. Той се замисля защо е така. Така той открива закона за всеобщото притегане. Планетата Земя е огромна, в сравнение с всичко върху нея. Тя притегна към своя център всичко. И ябълките и хората, и моретата и океаните, и пясъка и скалите, и даже луната. Тази сила нарекох гравитация. А защо тогава птиците и самолетите летят нагоре в небето? Те преодоляват силата на притегване за малко време, но после пак катят. А как така луната не пада на земята, щом се притегна? Кой ти каза, че не пада? Тя пада вече 4 милиарда години, откакто се образува в космоса от звезден прах. И
до сега не е падала. Няма и да падне. Тя се върти около земята по орбита и въртенето не дава на луната да падне. Сега всичко ще стане по местата си. Да влезе астрономия. Здравей, сестро. Здравейте всички! Аз съм астроном. Аз изучавам и обяснявам движението и свойствата на космическите тела. Звезди, планети, комети, звездни системи, галактики. Купува звезди, купува галактики. Даже знам какво е черна дупка. Разкажи ни повече. Всичко в Вселената се върне. Всичко в Вселената се движи то много бързо. Звездите се отдалечават една от друга. Галактиките се разлитат в различни посоки, като безсилчинки пустиня по време на пясъчна буря. Цялата Вселена се създава преди 14 милиарда години от една точка с огромна енергия. Това е бил големия взрив. И от тогава тя е започнала да се разширява. Забележете, че Вселената няма център и се разширява от своето начало в страни и напред. Нашата галактика се казва Млечен път. Той се вижда на небето през лунна нощ, прилича на широка вредна лента, пресичаща цялото небе. Там има милиарди различни звезди. Те се въртят около центъра на галактиката. Една от тях е нашата звезда Слънцето. То е огромно горещо кълбо от светещ газ. Около него се въртят, около орбитите му се въртят планетите. Меркурий, Венера, Земя, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун. Това е нашата Слънчева система. Слънцето с огромна си маса привлича планетите и ние им дава да се разпръснат в космоса. Някои от планетите си имат свои спътници, които се въртят около своите майки планети. Ние имаме наш спътник, Луната. Именно въртенето не дава на планетите да падат върху Слънцето, а луните да падат върху планетите. Значи никой небесни тела не се сблъсква. Всяко лети в Вселената по своя път. Понякога и в Вселената се случват изненади и катастрофи. Например, някои звезди се взривяват и се раждат други. Ние ги наричаме свръхнови, а понякога много супермасови звезди толкова много материя привличат към себе си, че даже светлината от тях не може да се излъчи. Те и нея не пускат от себе си. Такива звезди поглъщат всичко около себе си. За тях даже спира и времето. Ние ги наричаме черни дупки. А с моята Земя дали се е случвало нещо? О, да, веднъж много отдавна, когато на Земята не е имало нито човека, нито бозайниците, нито птиците. Това ще ни разкаже друга наука. Да влезе палеонтологията. Здравейте, аз съм палеонтология. Аз изучавам живота на Земята от биология до сега. Разбирам факта през изкопаеми организми, които са живели през стотици хиляди години. Преди 4 милиарда години се е сформирала планетата Земя. Тя е била безжизнена и пуста. Вулкани и земетресения разкъсват тези участъци. Възниквали и черпвали континенти.
От вулканичната пепел, слънцето не се е виждало с години, дуелта ужасно горещо, ужасно студено. Валяли техники сили да живеят а въздухът е бил толкова отравен, че нищо живо не бил живяло на земята. Как тогава е възникнал живот? Никой не знае със сигурност. Някои смятат, че Господ е създал всичко живо, а други смятат, че е имал дълъг, много дълъг процес. Кратката биография, ако обичаш да помни за околосветското пътешествие на Чарлз Дарвин. О, това е велик учен. Докато е плавал около света, той изучавал природата, растенията и животните във всички краища на земята. Тогава той предположил, че живата природа не е могла да бъде такава винаги, а че тя се променяла бавно милиони години, трупайки добър опит за оцеляване. А живите същества се подобрявали след тези промени, ставали по-силни, по-устойчиви и по-развити. Там в експедицията Дарвин написал свой велик научен труд «Произходът на видовете». И в него описал своята теория на еволюция. И така постепенно на Земята от малки тъжни гъси, плуващи в океана, се образували малки живи колони от клетки. Те започнат да произвеждат кислород, а когато във водата и във въздуха се е появило достатъчно кислород, се появили древните червечета, медузи, раци, риби и други животни. Дошла ерата на вечурите. Гущерите са завладели цялата планета. В моретата са плували динозаври и в степето са летели динозаври. А на сушата е било царството на различни видове динозаври. Насекомите тогава са били огромни, с размер на сегашните щърки. Аз съм Еганебра, гламадно военно конче, приличам на малък хеликоптер. Аз съм гигантски динозавър. Диплодок. Голям съм 40 метра. По-голям съм от цялата сграда на училището и тежа 25 тона. Ям трева и се грея на слънцето. Изведнъж по това време от космоса е долетял голям метеорит, като огромно парче планина. Той се е ударил в Земята. И е настъпила голяма катастрофа. Небето е почерняло от прах. Слънцето не можело да пробие черните облаци и настъпила тъмна и студена зима за стотици години. Земята се е заледила за първи ледников период. Почти всички видове динозаври са изгинели. Останали са няколко вида древни динозаври, които са еволюирали в сегашни чуди. Крокодили, гущери, змии и костелюци. Гордите динозаври. Но така еволюцията е продължила. Динозаврите са близки до студенокръвни животни и е нямало как да се стоплят. Оживели са древните бозайници. Те са топлокръвни и се топлят сами. Ето, че накрая се появили вълците, и мечките, и зайците, и търлежите, и котките, и маймуните. А от един древен вид човекоподобни маймуни е произлязал човешкия род. Човека ще еволюира в друго същество. Какво казва Чарлз Дарвин по въпроса? Човекът е най-младото творение на еволюцията. Какво ще стане, ще прояви след милиони
милиони години. А за сега човечеството се е променило от пещерния човек с тояга в ръка. До съвременния човек с електричество, компютри и генмодифицирани храни, само за някакви нищожни за еволюцията 250 хиляди години. Хората са наблюдавали природни явления, извършвали различни опити и трупали знания. Ако някой иска да повтори това почти, моля да повтаряте, но има родителски контрол. Бял цвет е чаша с течна вода или бял шум с цветни точки от марки и чаша вода. Или съответно с различни цветни точки от марки и долната част и чаша вода. Вода не може да тече нагоре, нали? Да. Водата се движи нагоре по стъблото, шнури салфетката против земното притегляне заради капилярните явления. Експериментът се нарича падаща чаша. Материали. Връбчица на баба любимата чаша, лъжичка, падайки надолу, чашата трябва да се щупи. Тук наблюдаваме физичните явления, инерция и триене. Инерцията не дава на лъжичката да се изкрузи на пръста, а триене поспира връбчицата и чашата не пада. Експериментът се нарича балон на шиш. Материали. Шиш не е много надъх балон, течен сапун. Да приложим балон с шиш, балон ще се стъпи, нали? Шишът минава през врата с най-малкото опълнена на балона. Експериментът се нарича дълчене на без вода. Материали. Шишове, моливи, полиметума, вид с вода. Ако надълчим флика, водата ще се през зубите, нали? Пиратират се разгледа около турците и първо молива. Експериментът се нарича вълшебни стрелки и други картинки, материали. Въпрос вода, лист и нарисувана хоризонтална стрелка. Други картинки, стрелките сочат наляво. През прозрачната вода трябва да бъде същите, нали?
Експериментът се нарича непроливаща се чаша. Ветерани, прозрачна чаша с вода, вода, може и банан с вода и парче бесен. Вкъщи го правим на скъпия клин или нови мебели. Като обърнем чашата, водата се разлива. Разбира се разлива. се нарича освен характер. Въздухът притиска всичко във всички посоки и се прави същата сила. Експериментът се нарича теоретическа балона. Материали. Двана типа връзица пръчка се чува, като дъхнах с числара балоните. Между балоните те трябва да се разречат в страни. Нали? Движение на флуиди. Флуиди са течности или газове. Движение на флуид с тръба или струя, налагането в него намалява. Ето защо говорим с приближително. Атмосферното налагане между човека заради потока на въздух, който се желава. Експериментът се нарича вълшебна олия. Материали. Чаша олия отдолу, чаша вода отгоре, карта за игра между тях, като поместят преградата между чашите, тежестта трябва да се смесят. Нали? Това е
изплува нагоре. Експериментът се нарича да се сипва скъпа деца. Не се нарича така. Той се нарича да направи тениска с картинка от масени пастели. Тениска имитира лист, бурка, масени пастели и форма за печене. Това свойство на тавана е 24 пъти. Значи да тече топлина по-бързо от въздуха. Преварява на тавана, когато балон приема цялата топлина. Ето защо той не се напряга. Експериментът се нарича огнепорен балон, материали. Два балона, един е празен, другия с малко вода, свеж, хибрид. На другите балони над пламъка трябва да се спукат, нали? Ще стане много често. Светлината е бяла, наистина, но великият учен Исак Нютон е разбрал, че белият цвят и светлината е съставен от няколко други цветове. Нали всички сме виждали дебата? Нютон е доказал, че бялата светлина се състои от 7 цвета на дебата. Червен, оранжев, жълт, зелен, светлосин, син и виолетово. Точно, като се подреди в 50-та глава. Това явление на излагане на светлината се нарича дисперсия, а подредбата на светлината се нарича светлина текста. Можем да го видим в небето след дъжд, когато малките капчици вода в небето пречупват слънчевите лъчи. Можем да го видим върху лодката, където случайно е разгатал машинно на своите бързи. Виждаме го върху компакт дисковете, които наричаме сити. Когато говорим за светлината на лампите или на спътниците. А сега ще покажем обратното чудо. Събирането на цветове на спектъра обратно в белия цвят.
те учените създавайки своите научни теории, се нуждаем от строг контрол и изчисляване на всичко. Как да го направим? Здравейте, аз съм математик. Аз съм красива, точна и прецизна наука. При мен няма съмнение в отговор на задача. Аз моля да броя, да изваждам, да събирам, да умножавам и да деля, да чертая и да изучавам фигурите, да разполагам обекти в пространство. Аз обяснявам с числа, идентификации, законията, явленията, физиката, химията, биологията, географията и историята. Пещерните хора вече са използвали простите методи на броене. Сега в нашия живот да сме не могат нито компютрите, нито хората, нито механизмите. Симетрията е огледално повторение на даден обект, относно линия, която наричаме ос. Симетрия или относно точка, която наричаме център на симетрия. Ето, например, кръгът на учителя, часовник, гиревече, футболна топка, торта, гума на кола или колело на велосипеда. Ако ги завъртим около центъра им, то всички точки върху тях се въртят в кръг. Или да вземем цвета маргаритка, белите му листенца са симетрични относно жълтата му средичка. В слънчогледа жълтите му цветелищата са симетрични относно черната му пита с пусти полезни семена. Примерите на осем симетрия са още повече. Погледнете около и ще видите безброй симетрични неща. Ракета, пеперуда, сградата на нашето училище, бутилка, чаша, стъклена чаша, яйца, лъжица, печера, Айфеловата кула, египетските пирамиди, лъжица, яйца, химикалка, бинокъл, очила, самолет и някои букви в нашата азбука. Даже тялото на рибата, жабата, крокодила, разговорите, даже човека ето погледнете ръцете, краката, очите, ушите, зъбите, ноздрите, веждите, бузките, белите дробове, ребрата, бъбреците. Красиво, нали? Всички науки са свързани помежду си. А ти разбрали, че ще знаеш полезно и знателно. Да, всъщност децата научават
училището. Тъкмо сяството приключи, ходя на градина, възпитателката учи, гледаме картинки. Животинки знаем всички, дребни, егли, дивни. Зърки, щом скърчат от зумана, се наричат бивни. Паякът му хлета крата, външно преносила, а големите дървета фотозите дивят. Аз и мама и съседа състоиме се от клетки, електрозаряд в небето, мълните светват. Домино белот играя, знам как ходят пешки. Знам маймуните по Дарвин, че са предци човешки. Знам с какво се различава магмата от лава, колко калци да съдържа млякото на крава. Дъжд високо от небето пада и се стича към морето, пак в кръговрата. Знам какво ще купи мама от мола и бутика. Не разбирам само още, аз от политика. И в училище отново мога да га напрягам. Място в това ми е готово, академик ставам. За природа. Строи големи градове, пътища, електростанции, самолети и космически кораби. Посява почвата и развива науката и изкуството. Но човекът ограбва своята планета, опустошава недрата, изсича горите. Опустошава недрата, изсича горите, замърсява въздуха, водата и земята. До кога тя ще търпи такова човечество? Дано по-скоро всички разберат, че Земята е наш дом. Трябва да го обичаме и пазим. Това е нашата Земя. Тя е малка и крепка. И дали ще са живи децата на нея, дали ще са нахранени, щастливи и здрави, зависи от всички нас, хората.